така хора, аз съм Game Snake 1 и днеска реших да направя ревю на един сървър. Миналия път направих на PvP Minecraft на още един, където мисля, че вече го затвориха, не работи, ако сте гледали клипчето. И да, сървър се казва Soulplex, на мен хем ми е тъпичък, хем ми е готин. Ето това е спауна. Виждате. Кеф именно малко не, защото виждате как е направен. Сега ще направим замък вместо спаун. Ама пак става. И окей. Другото нещо е, че има Hideout Players. Това е, ако го цъкнете, няма да ви се вижда никой играч, освен домашните любимци, които ето. И ако го цъкнете отново, пак ги виждате, въпреки че сега няма никой на спауна, ето сега има, а пък сега няма. Ето. Пак кулкала за домашни любимци. Преди домашните любимци бяха с пари, да пращаше смс, ама сега всичките са безплатни. Нека да ви демонстрирам един. Примерно да кажем шип, то и аз имам шип. И сега, като цъкна шип, има шейдер. Да е обръсната овцата или да не е обръсната. Колор, какъв цвят да е козната й. Аз предпочитам черно. Другото е дали да е бебе или дали да е голяма овца. Ето така, нормална. Аз ще се я направя на бебе овца. Това е да е язда, а пък каската отгоре тя да ви язди, обаче нещо не става. Я пак. О, да, мисля, че стана. Виждате, малко смешно. Окей, нека да я махна, ще ме дразни тук на главата ми отгоре. Окей. Нека да започнем. И след това да ви покажа другите домашни любимци. Ето, вече ви показах. Вие си ги знаете всичките, само че някои са забранени. Забранени са човекът, друг беше забранено. Ендър Драгон 5 беше забранен. Не знам защо го забраниха и да. Както всички знаят, когато сте в креатив и нямате такъв кокъл, пишете 5 хил. И оттам ви изписат всички 5 команди, 5 райд и да се подпишете на твой домашен любимец или беше 5 райд без ръто, не знам кой, 5 ремове да се махнете домашния любимец, 5 нейме да го кръстите някакси, можете и цветно да го кръстите. Тук не знам какво е и нека да ви покажем от любимите ми 5 хорс. Виждате, че това е най-обикновен кон. Обаче той има и доста неща. Нека да ви ги покажа. Това е тук как да му е каишката, тъй глупости. Само че ме кефи така. Може и коня да си го правите и скелет. Пишете 5 хорс, 2 точки, скелетон. И става скелет, ето виждате, пак може да се язди. Пак ако искате да е 5 зомби или нещо по-малко, пишете 5 зомби, 2 точки, аз пак 5 зомби много съм изне. Хорс, зомби, запетайка, бейби. И става малко конче, което е зомби. Ето виждате как го язда. Сървърът е много як, това е един от любимите ми. И окей, нека да покажа другите неща. Този компас е за тези работи. Survival, Creative, Vacuums,
Skywars, пък тук е лобито. Нека да отидем на Survival. Ето тук е моята къща, както знаете, на Survival. В един клип я показах, няма нужда да я показвам. В Survival има и едни ларпове, които са End, Nether, Shop и Will. Няма да ходя в Nether и End, защото там ще ми лаги, като да не казвам на какво, затова ще отидем в Lab Shop. Тук виждате какви неща дават. Тук Diamond брони. Така, ако се вземете, те ви дават за 3450 мони ви дава бутюшките и тук спаунери. Те мисля, че бяха по-ефтини. Тук няколко купчета. Можете да си купите, стига да имате доста мони. За съжаление аз имам 10 мони, което е тъпо и не знам как се печели. Затова по-добре питайте хостера или някой, който играе по-дълго време в сервера, защото дори и аз не знам как се печелят мони, за да си взема тази броня. Окей, сега Warpwild. Warpwild, тук не го знам кой, ама има можете. Тук какво пише? Warps. И окей, сега ще се върна, за малко ще спра клипа на пауза. И така, хора, върнахме се. Бях за малко АФК. Да ми звънеше телефона, ама кой му пука. И да, това са лайфовете на Survival. Можете да влизате в сервера, когато искате. Той винаги е пуснат, освен ако не го рестартират, защото когато се напълни сервера е нещо подобно. Примерно креатива, то се рестартира. Целият сервер не е само креатива, защото те малко ще е тъпо, мисля. То преди беше така, ама сега махнаха. И окей. И хубавото е, че когато сте споделили екран на някой и напишете лоби, няма да ви иска парола, освен ако не излезете от сервера или от Майнкрафтката. Те поне аз мисля. Мисля, че те И окей, нека да отидем на креатив. Ето го креатив. Тук най-различни неща съм правил. Плота не е мой, на Харете. Силно много от вас го знаят. Не баш много. Ето тук е някакво влакче. Нека го покажа отвътре. Ето, виждате. Тук деца кара, тук той не го знам кой, тук мисля, че за скоростите, тук е ръчната спирачка. А пък тук, там къде че сядат хората. И окей, тук има един самолет, който е много як, само да отида пред него. Аз не съм го стефал, само че пак става, ето го, виждате. Тук даже има няколко ръчни спирачки, едно, две, три, да, толкова. Окей. Сега нека да отидем на логото отново. Вече видяхте креатива. Тук Fact News. Тук между другото не съм играл, защото е тъпо. Малко за мене. Тук преди беше много готино, само че да правиха теги много тъпо. Ой, да ма броня. И тук мисля, че ако излезеш това е PvP. Тук какви ларкове има. Окей, нека да отидем в фарм. Фарм е тук ферми, животни, такива глупости, праси, тук е конче. Тук още едно там, не знам как се е качила, ама странно. Пак много странно. Нека да отидем на лад, гъри, дър.
Между другото, този клип ще е дълъг, защото има доста неща на този сервер. Не знам как ще хостера не му е гръмнал компа. Ето тук. Сигурно се чуете какво е това. Честно ви кажа, и аз не знам кой е. Тук мисля, че падаха от ей тук монстър, ако цъкнеш нещо и трябва да ги биеш. Поне те беше преди, ама сега не знам дали е те. Може пък да са го спряли. И трябва като цъкнеш тази табелка да стане. Тук някакъв джъмп виждате. Сега отиваме на лайв. Уил. Уил го видяхте. Разбрахте. Някакъв пиши. Чата как го видяхте. И да, сега да отидем на Warp Skyblock. Аз пък Warp Skyblock е едно от любимите ми. Ето виждате какъв съм. Има Skyblock, тук Shop има, тук PvP има и Jump, водичка, отдето можете да си вземате фиш. И да, освен Skyblock има и доста китове, като Kit Hunter, Kit Farmer, има и Kit Herder, преди имаше и Kit VIP, само че го махнаха. Ето виждате какви неща са китовете. Доста ми кефи Skyblock, защото има так две работи. Но аз предпочитам креатива, не знам за вас. Има и кит, още има Offen Safe, има и какви само аз няма да ги вземам, защото да си пълни инвентара. Упс. Аз пък пиша, значи. Ето ми го и съм. Аз съм в един друг ес, само че тук се спомням. И да, примерно, когато искате нещо, първо сте си прецакали Skyblock-а. Ето така, примерно сте си спомнили някои айтеми и искате да го рестартнете. Пишете is restart и всичко ви се връща обратно. Но, ако искате пак нещо да рестартнете, примерно отново нещо се загуби, пак, ако напишете пак и се рестарт, трябва да изчакате поне 587 секунди, защото те откроете само айтеми. Тук лапа има ли? PvP Shop, аз ви ги показах. Нека да отида да спауна. Аз пак да лобито. И Skywars. Ето това е Skywars. Аз играя на него само когато ми е кеф, защото малко тъпичък и се надявам да измислят и други минигеймс игри, защото Skywars ми омръзна. Все едно играеш Skyblock. Тук пък въобще няма ларпове и мисля това да е за този клип. Вече ви показах абсолютно всичко за сървърът. IP ще има в описанието и скайпа ми ще бъде в описанието и да. Това беше клипът. Надявам се да ви е харесал и ви промениха скина като някакъв американец с маска. И нека да завърша клипа на голем 5 голем Аз съм свикнал с команди да се качвам на 5 и тук е плюс, отколкото целта ми да скочи. И да, това беше за този клип. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате. Ще правя още много ревюта на сервери, ако намеря някакви готови, защото освен този имаме някакви, които са заключени, няма смисъл да ви ги показвам.
мене. Бай-бай!